Мини миньор. Миньора 5000 ли бе, брат? Какво каза ти, бе? Какво каза ти, бе? Какво каза ти, бе? Аз се оплаших. Аз се оплаших. Какво каза ти, бе? Как така 5К това тука, бе? Не, баси мамата. Я това го не вервам, дако го виждам. Не, баси мамата. Да. Не, един път да фана Ян камбанки убави да го... Не им дадо, ама издане. Каза. Но им давава по 2-3К. Захраняме ги. Трябваше я платят вече. О, най-накрая. Браво. Не, баси, мама. 7200, брат. Какво каза ти? От такива камбани никога не съм видял. Заклевам се. Никога. Не, баси мамата. Не, па се върнаваме на 30К. Не волят. Добре, сега какво правим? Да, и аз така мисля. После мога купила някой бонус и другите да ги тегла. Баси майката. Уф. Не ми се разлупка сърцето. Да, бе, не е волата, брат. Не знам, тия камбанки им нямаха никакво доверие да я. Мали, гледай, тука пак ги вкара. Congratulations. Пак ги вкара. О, бах тия такова, какво им стана? Полудеха, добре. О, направо да гледат. Залезна по парзалката яко. Удари си главата нещо. Не, аз не си представя, брат. Това теж ви е най-голямото такова. Тегляне при живота. Дано да не е последното. Добре да ги игра още ли тия такова камбанки? Това не е представа, какво да го е. На, чекалъч.
Така ли? Не знам, брат. Просто не знам какво е това цис. Мали тук пусна такова. Real Boost. Баси майката. Бах тия камбани да гледа. Мене никога не са ми давали толкова много камбани. И сега сигурно ще ме пореже тук на 14-та. Ей, даде 15 по Хикс 2. Дадоха дева, бах тия камбани. Да не поверваш да го ела. Не бах и това тук даде и мини. Това ако сега ги напълни целия екран, бегай. Майко. Това сигурно ударя пак 2-3 хилки. Но... Така ли ви остана? Не знам, брат, аз съм в шок. Не знам ти дали си в шок, ама аз съм повече в шок от тебе. Мали 5600, брат. Ти си луд.